Едва и сега ще правим кавър. Опа. Я застани там и кликни, кликни. Тери на колена, атай. Атай, обаче малко ще трябва да по-силно да свириш, защото съм зумнал. Това е нашият кавър. Така. Тук имам текста. Давай. Едно, две, три, четыре. Искаш да бъдеш с мен? Искаш да бъдеш с мен? Искам да бъда с теб. Нека ти кажа някои неща, доцата са лични. Супер песен. Припев Хикс 2. Свири. Ти искаш да бъдеш с мен. Аз искам да бъда с теб. Но момиче като мен не може да бъде с момиче като теб. Криско е джендър. Ти си допинг и от всякъде се лечи. Не знаеш как една жена трябва да се държи маниери вът. Маниера външен вид, чарът ти блести, възпитателя. Възпитана добра и добро семейство с пари. Аз съм лош и от всякъде си речи, че Бог не забрани ни те игри. Искам да бъда с теб, искаш го и ти. Но кой нормален ще го позволи? Smoke on the water, свири. А, ние сме от различни светове. Ние сме от различни сайтове. Ние сме на далечни брегове, един и на другия бряг. И отказвам да повярвам напред, че няма да мога да бъда без теб. Припев! Давай! Искам да бъда с теб! Искам да бъда с мен! Така, припевай свърши, чакай! Искаш да бъдеш с мен, аз искам да бъда с теб, но малъча като бъде, може да бъде с малъча като теб! Избери, о, но, но, но! Моля те, погледни този вечер, за последно знам, че ще бъде звездно. Ти припев! Ти искаш да бъдеш с мен, аз искам да бъдеш с теб, искам да се самоубия с... Слушайки тази песен. Чакай, знам песничката за край. Ай, стига толкова. Чакай, моля още. О, няма повече, ай. Поздравления!